ГЕРБ СДС с консултации с парламентарно представените партии извън коалицията Продължаваме промяната Демократична България. Започват късните новини на БТВ. Аз съм Полина Гергушева. Ето всичко важно от днес, 4 май. Отново с оръжие в класната стая. Два нови инцидента в училище в Сърбия, след като вчера момче застреля свои съученици. Сълзите ми напират в очите всеки път, когато си помисля за това, което се случи. Фалшивата шофьорска книжка на Георги Семерджиев била изработена с цветен принтер. Идеи за данъчни промени, какво предвиждат? 120 години от гибелта на Гоце Делчев. Среднощни репетиции в София за парада на 6 май. Мечка се разходи във Владая, едва не предизвика катастрофа. Два нови сигнала за заплахи за убийство и употреба на хладно оръжие в класната стая. Това се случва само ден след като 13-годишно момче откри стрелба в училище и уби 8 деца и един възрастен. Повече подробности от специалния пратеник на БТВ в Белград, Йовица Пълновски. Ден след трагедията, която потопи Сърбия в траур, 9-годишен ученик заплашил с учениците с пластмасов пистолет. Той публикувал и списък с имена на хора, за които се твърди, че е искал да убие. Полицията вече работи по случая. Директорката информира, че дълго време имала проблем с ученика, който симулирал стрелба по охраната. А 15-годишно момиче е влизало в клас, бившото си училище, с нож. То леко наранило свой връстник, както и учителката, която се опитала да го защити. Местните медии коментират, че тези инциденти се предизвикани от вчерашното убийство на 9 души в центъра на Белград. Ученикът, който уби 8 деца и един възрастен, не е бил употребил психотропни вещества, а баща му ще бъде разпитан утре. Сцени, които никога няма да забравят, и училище, чието прак е трудно да престъпят отново. Класните стаи са затворени днес, но са учениците на убитите и ранените деца се преживяват отново. Случи се вчера, в края на първия час. Чухме изстрел, в първия момент не знаехме откъде идва и дали е в училището. После чухме, че охранителят е бил застрелян. Ставаше все по-зле. 13-годишният стрелец е бил отличник. Според местните медии, той е бил тормозен в училище. Сълзите ми напират в очите всеки път, когато си помисля за това, което се случи. Отговорност имат родителите и обществото, което не е проявило разбиране, тъй като чух, че е бил много изявен и това е предизвиквало завист у съучениците му. Момчето само е съобщило в полицията за стрелбата и по телефона се е самоопределило като психопат. Днешните деца нямат много време с родителите си. Те работят по 12 часа, за да си запазят работата, да изкарат по някой динар и когато се приберат вкъщи, децата вече са се затворили в стаята си, а родителите сядат пред телевизора. Тези грешки трябва да се избягват. Заради трагичния инцидент, правителството възнамерява да наложи 2-годишен мораториум върху издаването на разрешителни за носене на оръжие. Започва и ревизия на вече издадените разрешителни. А пред училището и тази вечер стотици хора продължават да оставят цветя и свещи в памет на жертвите. Фалшивата шофьорска книжка на Георги Семерджиев била изработена с цветен принтер, нямала никакви защитни знаци и била от обикновена хартия. Това става ясно от мотивите на Софийския градски съд за присъдата. Семерджиев беше осъден на 20 години затвор за тежката катастрофа, при която уби с колата си две млади жени на столичния булевар Черни връх. Едно от противоречията в съдебния процес бяха две експертизи, чиято цел беше да покажат дали Семерджиев е употребил наркотици преди удара. Едната даде положителен резултат, другата отрицателен. Съдът е приел, че Семерджиев е управлявал мощния джип след употребата на наркотични вещества. Европол ще се включи в разследването за атентата срещу главния прокурор и научи БТВ от свои източници. Още във вторник разследващите съобщиха, че ще търсят и международна помощ.
към политическите теми от деня. ГЕРБ СДС с консултации с парламентарно представените партии извън коалицията Продължаваме промяната Демократична България. В същото време престрелки между първите две коалиции в парламента. ГЕРБ няма да прави коалиции с БСП и ДПС, а предлага личности, около които да се обединят партиите, обяви Бойко Борисов в кулоарите. Коалиция с БСП и ДПС няма да прави. Казах срещу безотговорността на ПП и ДБ, личностите в парламент, не партиите, личностите, трябва да вземат решение дали да се отива на избори или не. Щом всички вкупом, политическите партии, искат да паднем в пропаста, ще паднем. Ние предлагаме само личности за 3 месеца, за 1 месец, за 6 месеца, за да не може ПП-тата и ДБ-тата да се хванат. Мокър им сън да стане реалност. ГЕРБ, БСП и ДПС, за да ни биели на местните избори. Няма да стане. Няма да го позволя. Отговорът на Продължаваме промяната дойде писмено от Кирил Петков в социалните мрежи. Според него пред ГЕРБ има 3 варианта. Първият да подкрепят Продължаваме промяната и Демократична България. Вторият. Вариант Б. ГЕРБ могат да се върнат назад в годините на задкулисието, да потърсят подкрепа от ДПС, БСП и ИТН, знаеки много добре, че трябва да се съобразяват със студения резерв на господин Доган, да работят в тясно сътрудничество с господин Пеевски, да обсъждат евроатлантическите си политики с БСП, а може би и с Възраждане. Това може да бъде наречено правителство на малцинството на ГЕРБ, със ключова подкрепа на ДПС и помощ от другите партии. Третият вариант според Петков са избори със същия резултат. Днес от ГЕРБ обявиха, че разговорите с Продължаваме промяната и Демократична България по програмата продължават. Консултации на ГЕРБ СДС с останалите партии в Народното събрание. На разговори с първите в парламента днес се явиха ДПС, БСП. ДПС уточниха, че са сближили позиции по определени теми. Още преди разговорите те обявиха, че са отправили покана за срещи към Продължаваме промяната и Демократична България, която не е била уважена, затова за тях вторият мандат не е възможен. С БСП имаме сходни позиции по здравеопазване и социални въпроси, както и по външна политика с изключение на помощта за Украина, казаха ГЕРБ. ИТН директно заговориха за обща управленска програма, но и двете партии бяха категорични, че за правителство не е говорено. А депутатите днес взеха решение, непознато в парламентарната ни практика. Ще куват закони в комисии без председатели. Докато няма яснота кое е управляващото мнозинство и ще има ли изобщо такова, 25-те постоянни комисии ще работят без председател и заместник-председател, а само с членове, които ще бъдат избрани утре в пленарната зала. Заседанията на комисиите ще се свикват от председателя на Народното събрание и той ще казва кой да ги води. 120 годишнина от гибелта на Гоце Делчев бе отбелязана с заря проверка в града, чийто патрон е революционерът. Гоце Делчев пристигна и държавният глава Румен Радев, който участва в честванията заедно с част от министрите в служебния кабинет. В обращението си президентът подчерта значимостта на делото на Гоце Делчев за живота на всички българи. Днес всеки, който твърди, че е вложил делото на Гоце Делчев в темелите на държавността си. Нека не изтъква броя на портретите и паметниците, а има силите да следва идеалите на Гоце Делчев. И ако днешна Република Северна Македония претендира, че следва заветите на Гоце Делчев, защо не намира сили да впише в Конституцията си неговите сънародници, за чиято свобода той пожертва живота си? Среднощна генерална репетиция на военновъздушните и военноморските сили преди парада на 6 май в София. Тя приключи преди броени минути и движението в центъра на столицата вече е възстановено. Пехотата заедно с повече от 60 бойни машини репетира дни преди военния парад на жълтите павета. В строя на сухопътните войски има танкове, бронетранспортьори, гаубици и ракетни комплекси. Командосите от специалните сили се отличават, защото носят пълно бойно тактическо оборудване.
За първи път силите за специални операции ще покажат 8 бронирани машини, а вертолетът Ми-17 ще открие парада с националния трибагерник. За първи път ще има и 3 представителни машини от италианската пехота, които са част от бойната група на НАТО в България. Предложение за сериозни данъчни промени, необлагаема минимална работна заплата и по-висок данък общ доход за хората, взимащи над минимума. Това предлагат от КНСБ. Синдикатите настояват минималната заплата тази година да стане 850 лева и да не се облага с данък. А доходите над 850 лева да се облагат с 15% вместо с 10%, както е в момента. Профсъюзите са изчислили, че това ще има негативен финансов ефект само за получаващите над 2800 лева месечно. Пепа Янкова е продавач в зеленчуков магазин на минимална заплата. С 2 деца твърди, че се справят трудно. Нейните пари отиват за сметки, за другото разчита на съпруга си. Всяко данъчно облекчение е плюс. Всеки лев към заплатата също. Всичко ми е от полза. За съжаление, инфлацията е голяма. Стигат, но до едно положение. Ако хората като Пепа не се облагат с данък, при минимална заплата от 850 лева, от тях ще остават по 73 лева на месец или 876 лева годишно. Профсъюзите са изчислили още, че при необлагаем минимум и плащане на данък 15% само на това, което е над него, служител с доход от 3000 лева, например, ще загуби 146 лева годишно или по 14 лева на месец. Около 400 000 души. Тези, които имат доход около 3000 и повече, всъщност ще трябва да калкулират някои негативи, които са между 40 и 140 лева на годишна база. В ръцете на политическите сили обаче е да правят промени в данъчното законодателство. Идете да говорите с хора. При 14 лева на месец по-малко може и да се съгласат, стига да бъдат убедени ценностно, че от другата страна обществото ще получи. Ще ли да избягат нашите IT специалисти? Що ще бягат? По каква причина? Че ще плащат 5-10% по-голям данък? Ма никъде не бягат по света от такива данъци. Едва дали има спор, че има нужда и необходимост от данъчна реформа, но аз съм убедена, че данъчната реформа може да се състои единствено, когато има ясен хоризонт на управление и има редовен кабинет. Сред другите промени, предложени от синдикатите, са връщане на ДДС на 20%, с изключение на бебешките храни и книгите, както и повишаване на корпоративния данък до 15%, откъдето биха дошли около 2 милиарда лева приходи. За BTV новините, Румяна Стоилкова. Към тежък пътен инцидент от тази вечер в София, шофьор блъсна и уби пешеходец. Сигнал за инцидента е подаден малко след 21 часа и 20 минути на спешния телефон. Става въпрос за мъж на около 60 години, който е блъснат на булевард Ломско шосе и е починал на място. 19-годишният младеж от Ловеч, задържан за убийството на майка си месец и половина, е прикривал престъплението. Тялото на жената е било открито в куфар в мазето на жилищната сграда, в която живеели под наем. Следите на 52-годишната Тереза Василева се губят от средата на февруари. Няколко дни по-късно от адреса изчезнал и синът Антон. Ето това е апартамента, който семейството е обитавало през последните 2 години. Собственикът на имота е дошъл за да ги изгони, тъй като през последните месеци наемът и консумативите не са били плащани. След това отива да види какво има в мазата, да си разчисти и бутът не може да се отвори. Влиза момчето и казва, не може да дигне на куфар. Съседите са в шок. Страшна работа е. Потресени сме блока, никога не е имало така. Тя се грижеше за него. Пред разследващите младежът разказал, че майка му паднала по стълбите, но огледът на тялото сочи, че смъртта е настъпила в резултат на душене. Само след няколко дни Антона трябвало да бъде абитуриент. От гимназията по механоелектротехника казаха за BTV, че ученикът не е проблемен. Негови приятели обаче споделиха, че напоследък го намирали за променен. Преди няколко седмици даже се водихме долу до пазара заедно. И беше по-унил. Той не е такъв. Младежът е задържан за 72 часа. За BTV новините от Ловеч, Марияна Трифонова. Мечка беше забелязана по улиците на Софийския квартал Владая. Животното, заснето от охранителна камера, притесни местните хора. Леда Виденова разказва. Силен лай на кучета е огласил улиците на Владая в сутрешните часове на 3 май. В социалните мрежи стана ясна и причината.
бягаща по улиците мечка. Имаше причина за паника, тъй като отначало си помислихме, че може би не е наистина мечка, но доста беше странен шумът. Първоначално мечката преминала покрай автобусната спирка, където вече е имало чакащи пътници. Попада в обсега на фаровете на лек автомобил. Стреснато от светлината, животното бяга към страничните улици. В нито един момент не се усъмнихме, че е мечка, тъй като това не се е случило по разказ от хора, които живеят доста дълго във Владая. Минути по-късно друга камера заснема как двама мъже, които стоят на тротуара и си говорят, изведнъж видимо оплашени, влизат в колите си. Точно в този момент край тях преминава мечката. Почва да се чувства гладна, да търси храна. И ако трябва да го погледнем от хумористична гледна точка, мечката е минала тук покрай хранителния магазин, но най-вероятно е бил затворен и не успява да си напазарува. Мечето вече е преминало през Владая, така че няма място за притеснение. За БТВ новините, Леда Виденова. От света, белгийската полиция разкри заговор за терористични нападения. Повечето от задържаните са чеченци. Разследващите са успели да осуетят заговора преди още терористите да са набелязали цел. Те са арестувани по време на подготовката и търсене на оръжие и експлозиви. В края на март в Белгия бяха разбити две клетки за извършване на терористични нападения в Брюксел и Антверпен. Сред задържаните и 21-годишен български гражданин. Близо 3 месеца след първите силни земетресения в Турция, трусовете продължават почти всеки ден, продължава и разчистването на засегнатите сгради. Специалните ни пратеници Бесте Сабри и операторът Огнян Кръстев разказват за живота в Адана. Много обичаше да ходи на училище. В квартал Мадък в Адана живеят предимно хора с арабски произход. Голяма част от останалите в бездом в Хатай са именно тук. Сред тях е и семейството на Юнджа Дуан. На шестия ден от земетресението дойдохме тук две семейства. В началото спяхме един върху друг, по 15-16 души. После ни намериха къща и сега сме тук. В Хатай нямахме вода и електричество. Оставахме в оранжерия. Жената разказва, че със съпруга и остават без приходи след земетресението и в момента се издържат основно с помощта на съседи. Дъщеря ми е 7-ми клас. Те се страхуват на училище и не ходят. Исках да ги запиша, но те ми казаха: «Мамо, моля те, не ни пращай, защото ако стане земетресение и не могат да стигнат до нас, просто имат страх». В Адана общо 12 сгради се срутиха и над 570 семейства останаха без дом след опустошителното земетресение през февруари. В Адана проблемът е, че има много сгради с пукнатини. Това са сгради в големи комплекси. За момента бездомните или са под наем някъде, или са приблизки. Само от Хатай в Адана са се преселили около 100 000 души. За БТВ новините, Бесте Сабри. Утре вечер ще можем да наблюдаваме лунно затъмнение. Полусянката на Земята се очаква да закрие видимата част от нашия естествен спътник. За наблюдателите от България лунното затъмнение ще бъде частично. Причината е, че Луната изгрява около 20 часа и 29 минути българско време. В този момент тя ще е ниско над хоризонта в посока изток-югоизток. Наблюдателите от източна България имат предимство. За Варна Луната ще изгрее по-рано, около 20 часа и 13 минути и това дава възможност за по-дълги наблюдения. Данните са от Пенчо Маркишки от Института по астрономия към БАН. Ако успеете да заснемете явлението, изпратете ни кадрите в платформата на BTV Аз репортерът. Как инвестирането в култура повлиява върху развитието на бизнеса и обществото? Темата събра представители на бизнеса у нас. Специално за събитието у нас пристигна немският учен Матиас Фокт, основател на Института за културни и инфраструктури на Саксония. Инициативата на списание Менеджер се провежда за втора година под патронажа на президента на Република България. BTV Media Group е медиен партньор на събитието. Това е едно чудесно събитие, защото идеята е, че България се нуждае от силни предприятия. А силните предприятия се нуждаят от силна култура. Затова бях поканен да изнеса тази лекция в полза на българската култура. Ние напълно съзнаваме, че културата играе основна роля в постигането на такова качество на живот, което прави всички нас като граждани пълноценни, просветени и свободни.
Уникален късометражен филм, посветен на българските кукери, пусна реномираното издание New Yorker. 9-минутната лента разказва за обичая по нашите земи. Това ми е просто във вените, в кръвта и... 9 месеца екипът подготвя проекта. По време на цялата подготовка така и не видях кукерския костюм на човек. Случи се, когато започнахме снимките, няма да го забравя. Изведнъж спираш да мислиш, че за този костюм стои човешко същество. Той се обърна към нас да му помогнем тук да заснемем този филм. Не беше нещо, което идва от нас изначално. И това е интересното според мен. Ако идваше от нас и ако някой българин го произвежда, тогава ще да има една много по-силна патриотична нотка, която в момента не няма. Сега е чист интерес и към тази мистерия, която никой не знае всъщност откъде започва. Една възрастна дама във филма преобърна представите ми. Може би ще има хора, които вярват в древни зли сили, но истинското зло, което тя описа, е когато не сме заедно. Днес традицията «Заедно да изплашим злото станц» е във фокуса на издание с 100-годишна история. Това е поверие, останало още от вековете. Забити ви новините. Това трябва да се поддържа живо. Гергана Венкова. Сега следват спортните новини с Карин Околие. Спокойна нощ!